Защо спираме продажбата на автомобили с цени под 10 000 лева? В момента продавам Volkswagen Golf 5 2007 година на 240 000 км, 1.6 бензин, газ. И това ще е последният автомобил, който внасяме на цена под 10 000 лева. Разходите са изключително високи, като започнем от транспорт, цена от 1000 до 1600 лева. Стигнем до пране на всеки автомобил около 200-250 лева и всички други разходи, които трябва да направим по всеки един автомобил, за да достигне той много по-добър до вас. Идеята е, когато вие си закупите от нас автомобил, той да е технически и максимално визуално в изрядно състояние. За тази цел естествено са необходими ресурси, а с автомобилите в този ценови диапазон ресурсите са ни изчерпани. Истинската ни цел е вие да карате изключително качествен и добър автомобил.